И какво стъпи, че аз съм Алекс и в днешното видео ще направим две неща. Първото нещо е, по-скоро са три. Ще ви покажа всички мои берероти. Ще изчакам евента, за да си взема леки блоки да го апбоксне. И третото нещо е, че ще ви кажа един giveaway, който ще направя. Чакайте сега. Окей. Първият ми берерот е ето Мумумбул Сахур 1,6 милиона в секунда. Следващия е Лавак Сатурита Голд с тако мутация или там не знам какво беше. Следващата е Чиклетирана. Ето тя 4 милиона в секунда. Направих много як трейд. Сега ще ви покажа. Чиклетирата, сега ще ви покажа с коя трябва. Black Hole Gold. Тя е много ме кефи просто. Пак Бубу Сахур. Но по-ефтин. Тотото Сахур. Пак Лавака Алесио. Аксотиедо съм взел и просто този ми спада от леки блок. Бандито. Просто съм го запазил, защото има 3%, защото ми спада от леки блок. Хоп. Диджиталето, фишборд, бизонте и такотини. Тя е таймът. Е такова, само че не беше таймата, нормално беше. Го размених за чиклетейрата. Представете ли си как го сканах? Това беше W trade. Ето, точно години ще бъде едната за giveaway. Giveaway е при 100 абоната. Кога стигам 100 абоната, веднага се взема. Има 4 минути до началото на евента. Аз може би ще пробвам някое хакче. Първото хакче е... Чакайте, първо да си взема. Трябва първо да разбера дали е верен. Отивам тук. Включвам. Например, взимате това. И примерно трябва сега да правим ето така хубаво. Гадост. Чакайте, че сега го управлявам просто от телефона си. Чакайте даже да я покажа. Моите опити, ето тук става. Така. Хоп. Хайде бе. What? Защо съм толкова слаб телефон? Хора. Окей. Не! What the fuck? Опа. Имаме друга идея, обаче. С което ще стане много по-бързо и лесно. Така. Аре бе. Базата ми трябваше да е на 2 етажа. Затова ще отидем на неговата база. Добре, че се усетих по-рано. Просто тук ще седа. Хоп. Окей. Ако скоча, окей. Направих го. Чакайте, първо си взема рота. Bambu Sahur. Да.
Хоп. Гледайте колко ми пречат, пичове. Ова геройчето ми е ниско да си ще отгоре. Окей, трябва да скочим. 3. О, 2, 3. Рапич. О! Окей. Този не ми трябва. Чакайте ме, какво правим? Има една минута. Окей. Окей. Окей, пичове. Окей, този хак определено работи. Една минута, виждате и 5 секунди. Тук не да мой лъки блок. Не съм я на късмета. Това хак ме изкефи. Сега ще ви покажа един друг хак, който може би всеки го знае. Трябва ви това. Взимате го. Да, вероятно и вие го използвате. Чакайте да си взема героя от телефона. И отида да си заключим баста. Окей. Чиваме до баста. Вероятно всеки го ползва и бам. И съм просто в баста. Окей. Lucky block. И ето го Lucky блока. Оу! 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 Lucky block. Оу! Хора! Кот ли се спада, бе? Невероятно. Въпреки, че сега имам няколко минути късмет. Окей. Хора, то струва с 50 милиона повече от нормалния мисля. А не, това беше за един друг Lucky блок. Нека да видим какви са шансовете дневка с това телефона. Така. Мина Lucky блок. Окей. Сега ви казвам. О, не, ти се мъзикаш. Карл ли бе? Алесио, да, знам го е. Козата с черна дъдука я сетих. О, 6-7. Може самито да ми спада, може 6-7. Лаграде. Бро, но това са 5% надолу. Крабо, лимонета го ям, лос мобилис не го искам, Алесио не го искам и да. Значи искам козата с черна дупка, дигиталето, 6-7, Магранде, Combination или Самини Фатини. Ара, пичове. Правим го. Защо не ми да го отворя? Защо? Базикам се, бе. Молете сами, защо, бе? Брат, какво това е? Буквално има 25% шанс да ти се падне. Това е абсолютен инсулт. Ох, аз не мога да повярвам. Самото, да видите, това е нежелателно. Ще го взема само, защото е голд просто. И този го раздавам на giveaway. Двама човека ще могат да спечелят или този, или другия брand, който я показах. Така че,
Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и напишете в коментарите защо ги искате. Това са условията. И просто ми пишете аз ще такова колелата късмет и ще видим. Просто напишете вашето име в Roblox и да. Чао.